Здравейте, сега ще покажа така как да правим розетка. Така, розетката е лесно. Почваме. Пускаме малко в ръката, ето така, горе-долу, почти на средата, горе-долу. И когато спрем със среден и с показалеца, прещипваме и дигаме нагоре. И сега ги фанахме като две купчинки. И почвам. Пускаме от дясната страна и от лявата. Дясна, лява, дясна, лява, дясна, лява. Почти всички карти. И да завършим тук на средата. Слагаме този палец и другия да стане като хикс. И свиваме. И отдолу четирите пръста ги пускаме. И става. Сега ще обясня това. Шегувам се, това е. Ще обясня разцепването с една ръка. Така. Хващаме тестето така. Палецът от другата страна, четирите пръсти от другата страна. Пускаме малко да падне в ръката ни. Ето така. Отделяме показалеца на лявата ръка и показалеца тръгва да дига долната купчинка нагоре. И става като пирамида. И в този момент пускаме палеца и дигаме още. Дигаме докато падне. Хоп. И се връщаме в начална позиция. Пишете в коментарите, ако ви се получи от първия път. Това е от мен. Това е от мен, хора. В другия епизод ще покажа нещо много готино. Ако трябва, ще покажа и летящата карта. Това е от мен. Довиждане.